Здравейте от Брюксел. АЕЦ Белене. Това е единствената възможна тема за всички демократи днес в България. Току-що видях кадрите от протеста пред Народното събрание и разбира се, научих новината, че се е събрало мнозинство да се размрази проекта АЕЦ Белене. Предполагам, че следващата година ще говорим надълго и на широко за този проект, преди окончателно да го изхвърлим от българската политика и икономика. Но нека в момента да ви кажа само основните си аргументи. В момента има три групи аргументи срещу АЕЦ Белене. Геополитически, икономически и екологични. И трите групи сами по себе си правят дори немислим разговор за АЕЦ Белене в днешно време. Но нека да ви дам нещо, което вероятно останало зад кадър през всичките тези години, които сме говорили за АЕЦ Белене, за това какво представлява този проект. Проект, между другото, много категорично отхвърлен преди няколко години от премиера Борисов и от партията ГЕРБ. Нека да ви прочета част от доклад на Българската академия на науките от 1984 година. Обърнете внимание, 1984, две години по-късно е Чернобил, а едва 2011 е Фукушима. И така, какво пише в този доклад? Цитирам. Във връзка с възникващите трудности при решаване на задачите за сеизмично осигуряване на АЕЦ Белене, е необходимо да се имат предвид следните обстоятелства, като се вземат съответните мерки. В света са построени над 460 и сега се строят над 300 действащи АЕЦ, но нито една не се намира в толкова сложна сеизмична обстановка, като АЕЦ Белене. Сложността на проблема е очевидна и от приложеното тук за сведение писмо между заместник-министрите на енергетиката на НРБ и СССР, Народна република България и Съюза на съветските социалистически републики. От което писмо очевидно, че сеизмичността на АЕЦ Белене е обсъждана 11 пъти пред различни групи съветски специалисти, които са изискали все нови и нови изследвания и след 12 доклада с повече от 3000 страници, заключението на съветската страна е да се изостави площадката АЕЦ Белене поради висока сеизмичност и да се търси нова площадка, независимо, че са изразходвани 13 милиона лева за строителство. Край на цитат. И така, български и съветски учени са стигнали до извода, че АЕЦ Белене е опасна. Преди толкова години всички категорично са били убедени, че не трябва да се рискува. Каква съвест, какви идеи трябва да имаш днес, за да застанеш зад строежа на АЕЦ Белене? Ума ми не го побира. Може да изглежда малко унивно, но се обръщам и към избирателите на ГЕРБ и към самите политици от ГЕРБ, тези, които имат десни убеждения и са от десни семейства. Как може след Фукушима и Чернобил да продължаваш да обясняваш, че е добре в България да се строи на площадка, която е в сеизмична зона? Кой може да понесе този риск? Ума ми не го побира. Откъде черпят аргументи, как е възможно това да продължава? Тук въобще не искам да говоря за парите, за разходите, за ненужността, за липсата на пазар за тази електроенергия, за това, че реакторите са руски и строителите ще бъдат руснаци. Или пък за най-големия майтап, че може би за първи път ще имало китайски реактори и така нататък. Как е възможно българските и съветските учени с задна дата да защитават нашите интереси по-добре от мнозинството в Народното събрание?